И здравейте, хора! Вие гледате първи епизод на Геометрия Ондаш. Това ниво глуга и е супер изнервящото. Не знам защо нямам музика. Това. Така. Малко ще я намалиме, да се чува. Да се чувам и аз, не само музиката. А, явно трябва просто е това да се чакам на Радом и то всичко става. Нали? Тук вече. Мисъл. Як паркур със химия. На това е ниво със химия. И трети. То това не убива, това просто. Да. Извинете, че много не говоря, просто тия не пас струни. Thank you.
отвор един сундук. Още едно. Значи... В една такава страница с... Има 12. Така. Екстрим демон, но със сигурност. Няма да го мина. Да. С това няма да ги... изобщо и да се опитвам. Проверим. А то се вижда да огледам от Тетрикс. Това си хорор. Не. Добре, това ниво. Това ниво направо. Вау! Е, нищо, че съм играл, де.
Ами... Хюана Галец. Да, хора, това е всичко.